Скулптурата е особена професия. Това, което ми дава, е самия процес на правене, общуването с моите персонажи, които създавам. През цялото време ме води самия творчески акт. Не правя предварителни подготвителни рисунки, скици. Всяка една моя творба е и експеримент. Процеса на правене като основни стъпки може би включва създаването на конструкция на фигурата, най-често от тел, като форми, които бих могъл да използвам за надграждане. Много важна част от правенето на скулптурата е композиционния строеж и пропорциите на фигурата. В момента изплитам обемите на таза и на гръдния кош. Това са най-основните и най-големите обеми в човешката фигура. Естествено, върху тях вече моделирам с разнообразни материали, понякога хартия, гипсова паста, кълчища, зебло. Те ми дават една устойчивост на конструкцията и възможност съответно за извеждане на по-прецизен детайл. Материала, който най-много ми допадна и с който продължавам да работя, е гипса. Той е труден и дори в неговите най-големи неудобства се намират плюсове, които ми помагат да работя. Трябва да побързам, защото гипса започва да втвърдява, а кълчищата трябва да са сочни. В общи линии няма много време за реакция. Моделирането не е в класическия смисъл на думата моделиране, такова каквото е при восъка или при глината. Тук се работи с богат инструментариум, с машини, с поливки. Подходът, който съм си изградил в работата с него, си е лично мой. Белотата на гипса е красива, не за мене. Гипса в скулптурата е като акварела в живописта. Намирам много големи сходства между моя преходен материал гипса и вече крайния материал бронза. Много добре си взаимодействат. Остротата, която притежава гипса, след това ако успее да се прехвърли в отливката в бронза, самата работа има една огромна наситеност и живот. Спазвам анатомичните и конструктивните принципи, когато правя частите на тялото. Има свобода в интерпретирането на човешката фигура. Харесва ми идеята да свържа фигурата с някакъв предмет от ежедневието, нещо от дома, кажа човека в естествения му хабитат. Беше много важно за мен да изграда собствен подход към фигурата и собствен почерк. Последната ми самостоятелна изложба, която се случи в Икономовата къща в град Дряново, беше под тематичната рамка "Последните". Всъщност използвах средствата и на живописта, и на скулптурата, за да покажа в една цялост моето възприятие към природата и към българското село.
За първи път успях да нареда една експозиция, в която да видя и скулптурата си, и картините си. И се оказа, че всъщност доста добре се допълват. Тоест аз се изразявам и с форма, и с цвят. Вълнуваме темата за времето, като проявление, като фактор, който неминуемо се отразява върху всичко около нас. Времето като някакво средство за трансформация, нещо, което остава трайни белези, които се наслагват, променят и допълват тия архитектурни, природни, човешки портрети. Крайният резултат винаги е непредвидим за мен и дори за мен самия е загадка. Случвало се една работа, която е изведена до някакъв етап да бъде напълно унищожена и създадена наново. И винаги в основата на добрите резултати при мен е било собственото търсене. Това е един огромен обектив, който ми показва света и всичките незабелязани в ежедневието красоти в него.